ти къде си, а ти къде си? Ла-ла-ла. Как е? Екстра ли като екстази? Гледам музиката, действа ти. Аз съм тук и там, вероятно сама ти къде си? Клипни ми, ако нямаш ваучер, стига смс-и. Песна си, само да попитам, вече плесна ли? Лесна, няма нищо и така чудесна си. А на нас може, а за вас няма нищо. Няма нищо, ти нали си имаш вече всичко. Фил, Дороти и 2 пъти побили. Познавам от мишаци до такива, дето са дебили. Ми се зареди и на уше ела, кажи ми, че си тук, но не за всичко, а за двете бири. На минус 20 ми е лятно и за слънце се оглеждам. Не че ви нареждам, но пред никого глава не свеждам. Нещата са такива днес, а утре вече какво ще бъде, нямам интерес. А ти къде си, а ти къде си? Определено насам, ела когато си сам. А ти къде си, а ти къде си? Нали си на-на-на, да носи на-на-на. А ти къде си, а ти къде си? Определено насам, ела когато си сам. А ти къде си, а ти къде си? Да носи на-на-на, нали си на-на-на. Здрасти, мен ми е добре, така ти как си? Прав си, няма грижи, много ясно. Видимо пак съм усмихнат, независимо колко потиснат. За видя как съм си стиснал, ами така, че да не ми висне. Да си модерен, да ти е леко, важно е да ти е черен. Етикета, на мен ми дреме за тебе, тебе и тебе. Знаеш ли кой видях един такъв, роди ми бебе. Здрасти, пак съм аз, на теб ти е първи път сама. У вас на карти как си пърти час, сега си басно, аз сега си тъмно е перфектно, свещи се палят, ако ме няма. Звънна ли ти някой или да ти търся покана? На мене ми дай да има повод, пия до край и после нова. Няма на мене, не ми се ходи, ще те помоля да си готова. Хората говорят си, мислят, че са затворили. Били, Бил и Дороти искат да си отворят, а ти? А ти къде си, а ти къде си? Определено насам, ела когато си сам. А ти къде си, а ти къде си? Нали си на-на-на, да носи на-на-на. А ти къде си, а ти къде си? Определено насам, ела когато си сам. А ти къде си, а ти къде си? Да носи на-на-на, нали си на-на-на. А ти къде си, а ти къде си? Определено насам, ела когато си сам. А ти къде си, а ти къде си? Нали си на-на-на, да носи на-на-на. А ти къде си, а ти къде си? Определено насам, ела когато си сам. А ти къде си, а ти къде си? Да носи на-на-на, нали си на-на-на. Portugal want to attack now. Surely he's going to score here. Oh, he's let his team down there. Really shoddy defending. Got it beyond the keeper, but just beyond the post. Hi guys! For today's video, I am super excited because I was actually challenged by the one, the only Miss Cassie Ho. You guys might know her as Vlogalates. I was really excited because she challenged me to do a Playtex Sport Play On challenge. Now, the challenge is to step outside of your comfort zone and do something that scares you. Do something that you've always wanted to do and to really just push yourself. So I was challenged to do this and I decided to do something a little different. It was a blast. We definitely learned a lot. I actually decided to take a tissue class. If you don't know what tissue is actually a really scary aerial art where you hang from this piece of fabric from the ceiling and you make all these crazy shapes with your body. You and your little pygmy tutu looks like you could be in a little tissue class, like a little ballerina tissue class. I took one of these classes years and years and years ago. Умрял от студ в огънят си, търся място. Разбирам, пак съм неразбрано, станал ясно. Тясно ми е вътре, чакам вече уж пораснал. Преди да взема до късно, да се напасна. Nature with no V, homie that's me. Higher than a gas price, не дей да спиш. Няма смисъл, писал съм такива с много мисъл. И накрая виждам само хабел, съм си листа. Ние ще бягаме, вие се парайте. Славе газа, мирен батко, нема ги шамариме. Човека гладен е, ще усетиш гадене. Не се напрягай, мухло, близо си до падане. Roll the dice, чиче, търся малко мъжки. Не търся връзки, няма връзка, но движа с хъски.
верно ли така ще стане? Познаваш ме от часа, вече ми говориш за Винаги искаш всичко да имаш, това за тебе е вреда на нещата. Гледаш към мен, но не ме забелязваш, по-добре продължавай нататък. Винаги искаш всичко да имаш, това за тебе е вреда на нещата. Гледаш към мен, но не ме забелязваш, по-добре продължавай нататък. Гледай се шашка, на война се ходи с каска. Мигай средният си пръси, спри да пляскаш. Лакомият мляска, гладният си търси място. Ясно е отдавна, търсим онова прекрасно. Друго изражение и измерение. Пращам същността ти, брат, не търси изречения. Нищо лично, днес е малко по-различно. Мина време и вече сякаш свикнал съм с всичко. Отвън ме чакат, вътре некви си закачат. Две чаши, бутилка, дявол и ще скачат. Знаеш кой е, мечо пухна линия. Здравей, Чарли, от колко си на химия. Сърцето ми е гик, емоцията поло. Бил съм със свои чужди, навсякъде из много. Трака е карате, блъска като влаке. Михаела Филева, били да кият как е. Винаги искаш всичко да имаш, това за тебе е вреда на нещата. Гледаш към мен, но не ме забелязваш, по-добре продължавай нататък. Винаги искаш всичко да имаш, това за тебе е вреда на нещата. Гледаш към мен, но не ме забелязваш, по-добре продължавай нататък. Красивите моменти остават в съня ни. Обните акценти са вече зад гърба ни. С тях не си приличам, не съм една от тези с фалшивите усмивки, готови на всичко. Винаги искаш всичко да имаш, това за тебе е вреда на нещата. Гледаш към мен, но не ме забелязваш, по-добре продължавай нататък. Винаги искаш всичко да имаш, това за тебе е вреда на нещата. Гледаш към мен, но не ме забелязваш, по-добре продължавай нататък. Винаги искаш всичко да имаш, това за тебе е вреда на нещата. Гледаш към мен, но не ме забелязваш, по-добре продължавай нататък. Винаги искаш всичко да имаш, това за тебе е вреда на нещата. Гледаш към мен, но не ме забелязваш, по-добре продължавай нататък. Здравейте, милиони болни хора с стънка дъшат на опозиция, пълна с първи. Днес с Здравко Дракула ще разгледаме няколко начина, с които може да се освободите от този проблем. За тази цел не е необходима една баничка с сиреце, една роза, разбира се, за аромат, около 70-80 грама свинска маса и филтър. Видите филтъра, за да нямаме стърготини. Това е, което ни е необходимо. Накъсваме го на малки парчета, след това затваряме. За да имаме една добре омазнена смес. И сега това нещо го нанасяме на косата внимателно, след едно, че го елисваме. Най-вече трябва да имаме мазничко върху корените. Така вече косата започва да се храни. И най-важното е да може тази смес да се притисне до... Търся се в твоите мисли. Крещиш ли, когато ме няма до теб? Спиш ли, тук съм, твой съм споко, дай ръка, не бой се. Така зарибен и всички тука мой се. За слава не бягай ръцете във въздуха, вдига и давай. Въгне да търся в пепел, не става за мене, го правя така, че не ставай. Римата леш, ритъма фреш, в главата ти влизам, разхождам се пеш. Очите ми търсят ръцете, които ще търсят и питат за мен. Чех или хайт, лек са си били, чашите горе за всички гатили. Русне, вятово как я вървили, очите на ниско зареждаме сили. Bounce. И да ги движа, драма in the house, Monte Music, real vision. Only you can flow with the finest playboy. You can hustle like I did. Bad chicks everywhere, wanna find us. All time